целия свят. Всички сили, които се борят срещу империализма, срещу сионизма, срещу масонизма, да живее Сирийската арабска република, да живее Сирийската армия, да живеят всички честни хора, да живее и българския народ, и сирийския народ, и руския народ, да живеят и честните хора в Украйна, които се борят срещу фашистите на централната власт, която е назначена от САЩ и от НАТО. Да живеят всички честни хора в света. Искам да ви кажа нещо. Джо Байден днеска каза с гордост, аз си казвам, че съм ционист. Ционистите не е хубава дума, господин Байден. Ние знаем, че вие сте плод на тъмните сили, които управляват света. Ние знаем, че и Обама също е марионетка, която е назначена. Ние знаем, че тези сили управляват света, управляват съдбите на народите. Навсякъде кръв, навсякъде разруха,